На фона на стотиците ни олимпийски медали, натрупани през годините, едно бронзово отличие днес може и да не ни се струва кой знае какво постижение. Но когато става въпрос за историческия първи медал от Олимпийски игри, ситуацията коренно се променя. На Олимпиадата в Хелзинки през 1952 на боксовия ринг в категория до 75 кг се качва и Борис Георгиев Моката. Още след първия си матч той е тежко контузен и преди всеки следващ матч китките му са замразявани с хлоретил. Въпреки това Моката побеждава наред и стига до изключителното не само за българския бокс, но и за целия ни спорт трето място. Бронзът на Борис Георгиев от Хелзинки 52 дава така необходимия начален тласък за развитието на спортистите и спортния живот у нас, който през следващите години ще се превърне в световна сензация. Истинско удоволствие да приветстваме в студиото Борис Георгиев Моката. Какви спомени и емоции връщат тези документални кадри, които видяхте? Първо трябва да изкажа благодарност на вас, че ме поканихте да присъствам на този един исторически момент в развитието на българския спорт. Да, воена от Българската народна армия, момчето от Златната Добруджа, почетният гражданин на град Добрич, всеотдайно, безпокойностно да се изкажа, без някакви задни мисли, се раздавах в името на това, за което съм призован да присъствам на Олимпийските игри в Хелзинки 1952 година, когато трябваше да защитавам българския трибагърник, а оттам името на едно момче, ратайче, дошло от град Добрич, от Равна Добруджа, хранеща 3 майки Българии със своето производство, да покаже на света, че има едно дете, което представя една райска майка България. А когато се върнахте в родината, какво беше първото, което чухте? Кой първи посрещна и какво ви казаха? Първите неща, които чухте? И вкъщи, когато се прибрахте в Добрич? Вижте да ви кажа, посрещането, изпращането беше с самолет, посрещането не беше с влак. И ме посрещнах на гара София, където единствен тогава един мой състезател ме хвана и ме дигна на ръце. И с това приветстваше моето идване и оттам превест към цяла майка България, че нейното дете завоюва първия олимпийски медал и дава път за бъдещото развитие на нашите олимпийци, които станаха последствие на 3-то място в Олимпиадата в Москва и на 6-то място на Олимпиадата в Сидней. Това е гордост за мене, че все пак природата, Бог, съдбата ме е призовала, ми е отредила местото на дясната страна на българската славна колона, да нося славата и тя ще се носи, защото България има свои достойни чеда, както отбелязахте тук. Това е началото от Дан Колов и последствие Колю Маринов и не на последно място момчето, което е застанало вече на 80 години пред вас, извоива първият олимпийски медал, малък, бронзов, но това е една пътека